Да, още по-опасни валежи през следващите два дни предвиждат синоптиците. За утре обявен оранжев код за пет области в Западна България, къде ще падне най-голямо количество дъжд. Ще ни каже сега Ники Василковски. точно така в следващите 48 часа. Времето остава неустойчиво, дори до степен опасно. А, казвам опасно, тъй като значителни ще бъдат валежните количества в много райони на Западна България. За днешния ден от Националния институт по метеорология и хидрология се обявили жълт код за голяма част от Западна България с очаквани валежни количества до края на денонощието до към 30-35 литра на квадратен метър. Възможно е, разбира се, в планинските райони тези количества да са по-големи. За утре обаче предупреждението е оранжев код, което означава възможни валежни количества в някои райони, предимно в западната половина на страната и северо-запада най-вече, до към 55-60 литра на квадратен метър. Какво се случва всъщност на страната преминава средиземноморски циклон, а когато това се случва по този начин, разбира се, винаги очакваме напоителни валежи в значителни количества. В областите, които са, са около Стара планина най-вече се очаква да са най-значителни, Валежи и най-продължителни в най-големи валежни количества. Но също така, освен Старопланинските райони и районите около Стара планина, западна и централна Стара планина, очакваме сериозни валежи в предбалкана в тези области, както и в западната и централната част на Дунавската равнина. Другото място, където ще паднат значителни валежи, това е Рио родопския масив и като цяло планините на Юго-Западна България, около тези планински масиви, отново в утрешния ден най-вече ще има ще има условия за по-значителни валежни количества. Трябва непрекъснато да се следи проводимостта на реките, тъй като се очакват сериозни валежи, които ще повишат нивото на, на реките в областите, където има обявен и жълт код, и оранжев код. Информация на Ники Василковски още за времето, веднага след новините.